Господин Василев, кога ще внесете закона за забрана тотална на хазарта? Или края на април, или края на март или началото на април. 5 члена. 5 члена. Много просто. Да. Даже и 5 му са много. 5 члена, пълна забрана и единствено български спортен тотализатор ще развива дейности свързани с хазарт. Тъй като в момента той няма онлайн хазарт, ще ги даваме един гратисен период от една година, да може да се прехвърли всичкия капацитет на там. Втори въпрос, който искам да ви задам. Лицето Делян Славчев Пеевски се движи с мощна, многобройна, многолюдна охрана на територията на Народното събрание. Вие имате ли представа как се случва това? Имам, да. Как се случва? Има една междуведомствена комисия на хора, които са под заплаха, която се събира човек от ДАНС, човек от НСО, от МВР и решават дали това лице трябва да бъде охранявано от държавата. Явно е взето такова решение. Президентът Радев трябва да знае защо е взето, защото те се отчитат пред него. И за мен това е недопустимо. За мен също. Недопустимо е. Той по 4-5 човека ходи вътре с 4-5 охранители. човека. Винаги пазят го. Носи се мълва, че никой не знае какъв е постоянният адрес на лицето Пеевски. Даже така вече се изявяват съмнения, че дали въобще притежава лична карта този човек. И така някои колеги твърдят, че едва ли не той си е оборудвал апартамент в Народното събрание. Вие имате ли такава информация като народен представител? Нямам такава информация, но който иска да го намери, тук може да го намери.